Отговорът на този въпрос ще ви шокира. Дали само си давате парите или храната на домашния ви любимец е наистина добра? Съзнанието от това видео ще се изненадате колко достъпни продукти могат да имат по-хубав състав от известни скъпи марки. Изгледайте до край, за да се научите и вие как да четете етикетите на храните. Редът на съставките е определящ. Какво означава това? Колкото по-напред е една съставка, толкова по-високо е нейното съдържание. Затова първата ви работа е да погледнете първите 3 съставки. Те определят основата на продукта. Второ, за да сте сигурни, че храната е качествена, уверете се, че първата й съставка е месо, риба или висококачествен животински протеин. Трето, обичайно след месото следват въглехидратите, като избора зависи от нуждите на вашето куче. Какво имам предвид? Ако животното няма проблем с глутена, то зърното е окей, но ще засегнем темата с зърнените култури по-подробно в следващото видео. Четвърто, да погледнем хранителния анализ. Честа заблуда тук е да се търси висока стойност на протеин, но това би могло да натовари бъбреците. Затова търсим баланс. Какво означава това? При кучетата е хубаво да търсим 25 до 30% протеин и мазнини между 12 и 15-16%. При котките обаче тези стойности са малко по-високи. Търсим 32 до към 35% протеин и 14 до 17-18% мазнини. Това прави храната добра. Пето, тук няма да очудим никой, но избягвайте изкуствени овкусители, отцветители и консерванти. Някои от тях се крият зад мили имена. Ако и това видео беше полезно, знаете какво да направите.